днес до обяд трябва да стане ясен резултатът от преговорите между ГЕРБ СДС и ППДБ. Такъв е крайният срок, който Мария Габриел даде преди да върне папката с мандата на президента. Николай Минков следи как протекоха преговорите. Включваме го, за да ни каже какво е ясно до момента. Здравей! Добър ден! Новината от тази сутрин е, че снощи след 7 часа и половина преговори, час и половина вчера сутринта и още 6 часа вчера след обед споразумение не е постигнато. Това стана ясно, това се подразбра по-скоро от думите на Христо Иванов, който дойде преди малко тук в Народното събрание, който призова преговорните групи към реализъм. Веднага след него дойде Делян Добрев от ГЕРБ СДС, който не е част от преговорния екип, но заяви, че пречката в преговорите е един министър Тагарев, цитирам. Вижте какво каза все пак Христо Иванов. Има ли светлина в тунела? Няма никакви новини. Добре, какво обсъждате, министри, или обсъждате какво? Къде е пречката? Уважаеми колеги, обсъждаме всичко. Надявам се да продължат обсъждането, но в момента нищо не може да съобщава. Тоест няма постигнато съгласие вчера, така ли? Нямаме нищо, което да съобщим. Благодаря ви. Добре, кажете поне оптимисти сте, че разговорите ще приключат до 12 часа с позитивен резултат. Днеска се надявам всички да сме реалисти. Това беше Христо Иванов. Виждате, не беше склонен да коментира никакви подробности от продължилите вчера, пак припомня, 7 часа и половина преговори. Ние оставаме тук през сградата на Народното събрание, където очакваме да дойдат и другите преговарящи от ГЕРБ СДС и от Продължаваме промяната демократична България. Така че напрежението от вчера остава и днес. Николай Минков с последна информация за преговорите между ГЕРБ СДС и ППДБ. Благодарим ти.